Здравейте хора, съм били учиха. Искам да се извиня, че ме нямаше горе-долу една година. Просто нямах време кога да правя видеоклипове. Но пак ще продължавам горе-долу. Да, пак ще продължа да правя, мисля. Но ще има една промяна. Тази промяна че ще кажем за други анимета, освен Наруто. Защо? Защото Дългиран Шиноби е качил много видеоклипове за Наруто. И аз ако почна да правя видеоклипове, най-вероятно някой от идеите ще ги направи вече той. Затова просто няма да такова. Няма да качвам толкова много за Наруто, ама пак ще качвам. Ще правя ревюта на анимета. Даже ви давам на вас да решите кое ще е първото аниме, което ще му правя ревю. Най-лайквания коментар. Знам, че не сте много хора. Аз съм човек с 8 абоната. Но нищо. Пак ви давам вие да решите с най-лайквания коментар. И така. До нови срещи.